Здравейте! Включвам се набързо, за да обясня и да ви представя своето ново предизвикателство за февруари и средата на март, а именно 4 седмици ще се постарая да се храня по зоната. За тези от вас, които не знаят какво е зоната, това най-простичко казано е балансиран начин на хранене, на всяко наше хранене, при който приемаме 40% въглехидрат, 30% мазнина и 30% протеин с всяко хранене, което означава да не изядем само един банан наведнъж, а към него да добавим, понеже банана е считан за въглехидратна храна, да добавим съответното количество протеин и мазнина. Изчисленията на зоната на пръв поглед са сложни, а всъщност са елементарни. Първата стъпка и най-важната е да изчислим колко блока протеин имаме нужда да приемаме на ден, спрямо ръста, килограмите и това колко се движим през деня, спортуваме ли колко пъти седмично и така нататък. За мен съм изчислила, че ми трябват около 11-12 блока протеин на ден. Как да го изчислите? Има онлайн калкулатори за целта, така че не се тревожете, изключително просто е. Щом на мен ми трябва 12 блока протеин, респективно ще приемам равни блокове мазнина и въглехидрат. 12 блока въглехидрат, 12 блока мазнина. Какво обаче всъщност са блоковете? Не се тревожете и за това. Особено в началото има таблица, по която да се движите. В таблицата храните са разделени в трите основни групи – протеин, въглехидрат, мазнина. Спрямо конкретния продукт, спрямо съответната конкретна храна, пише срещу нея колко грама от тази храна е равно на един блок, от което иде от трите. Например, пилешкото филе печено на скара, един блок протеин, понеже той е считан за протеин като храна, тъй като най-голямо количество вещества в него, основното количество са протеини. Един блок пилешко филе печено на скара е 28 грама. Въглехидратите, да вземем например доматите, един блок въглехидрат от храната домат е равно на 330 грама. Мазнините на свой ред, един блок мазнина, да кажем от авокадо, е равно на 20 грама. И как изглежда едно хранене с един блок от всеки един продукт в съответния пример? 28 грама пилешко филе с 330 грама домат и 220 грама авокадо. Ако вече сте се досетили, това означава, че може да изчислите и да превърнете всякакви продукти в балансирано хранене по зоната, съчетавайки, да кажем, блоковете си въглехидрат, като една голяма салата, ако искате да сте в зелената зона. Освен на протеини, въглехидрати и мазнини, трите основни групи, продуктите в зоната, храните в зоната са разделени. Да кажем, протеините имат най-добри протеини, средно добри за прием и лоши протеини, така наречените, просто защото не са най-оптималните за отслабване или за топене на мазнини. Зелените са най-оптимални, след това са жълтите и червените. Всичко може да откриете в интернет, в таблицата или допълнителна информация за хранене по зоната навсякъде, или ако сте достатъчно търпеливи, ще разберете от следващото видео по въпроса, което мога да приготвя за вас. Изчислявам си колко блока протеин са ми необходими, да кажем 12 сте решили, сте изчислили, че на вас са ви необходими, което означава, че трябва да го разделя в съответния брой хранения. Разликата на зоната от другите диети или начини на хранене по-скоро е факта, че освен трите основни хранения, закуска, обяд и вечеря, задължително имаме едно хранене непосредствено преди да си легнем. Това мен ме устройва идеално, защото особено с работата ми, когато се прибера след работа, независимо колко е часа, аз трябва да си хапна и тогава да си легна. Да разделяме необходимото количество блокове протеин на съответния брой хранения. Ако искаме, например, може да започнем с голяма закуска, с 3 или 4 блока дори протеин, въглехидрат и мазнина. След това на обяд да хапнем още 3 блока, до тук станаха 7. В моя случай ще ми трябват още 5 блока, значи мога да си хапна 3 блока на вечеря или 4 блока на вечеря и един блок точно преди да си легна.
След като съм изчислила количеството блокове, разбрала съм какво са блоковете, е ред да улесня още повече живота си, особено през тези няколко седмици. За целта ще си подготвя няколко храни, няколко менюта по зоната, които ще въртя през съответните седмици. Например, ще си извадя, ще си изчисля няколко сладки закуски, няколко солени закуски, няколко различни варианта за обяд, вечеря и тези снакове, които ще правя преди лягане или късно след обед. Зависи как се усещам и зависи естествено как протича деня ми. Източници на такива типове ястия, балансирани по зоната, пак има премного в интернет, но аз ще ви дам, например, какво аз правя и до сега как процедирам, как закусвам. Пак от любимите лищета намирам, че за протеин съм решила да използвам смесено. Ако искам да направя закуска от 3 блока, 2 блока, например, могат да ми дойдат от овесените трици, което са 38 грама, 19 грама за един блок овесени трици. И това са моите въглехидрати, всъщност. 38 грама идват от овесените трици и още един блок въглехидрат. Ще бъде от замразени плодове, 80 грама замразени плодове са един блок въглехидрат. И вече имам своите 3 блока. Към тях ще добавя 3 блока протеин, като 2 блока ще дойдат от цедено кисело мляко или от скир. Като отново може да ги видите от таблицата, за цедено кисело мляко, ако не се лъжа, около 100 грама, така че 200 грама цедено кисело мляко, нискомаслено ще ползвам и към тях добавям 9-10 грама протеин. Аз ползвам ванилов грахов протеин, което прави закуската ми изключително сладка и приятна. И остава да си добавя 3 блока мазнина. Аз ползвам фъстъчен тахан обикновено. Можете обаче да използвате семена чия, ако предпочитате. Можете освен това да сложите, освен чията, и директно някакви ядки, кашу, бадем, каквото имате под ръка. И тази сладка закуска се приготвя изключително лесно. Аз си накисвам овесените трици, направо ги топля на микроволновата, сварявам ги за минута и половина, да го кажем така. И докато са още топли, сипвам замразените 80 грама замразени плодове, разбърквам всичко. Замразените плодове естествено се затоплят вътре в горещите трици, добавям киселото мляко или скира, добавям протеина, разбърквам и декорирам с съответните блокове фъстъчено масло. Това, например, е една сладка закуска, която доста често приготвям и няма да е проблем за мен да го правя през следващите 4 седмици. Ако обаче искате нещо солено, може да си направите омлет с яйца, към него някакви зеленчуци и, например, филийка, протеинов хляб или това, което аз предпочитам е омлета си да го завия в тортия, като използвам пълнозърнеста, най-малкия вариант естествено, или там, както си го изчислите. Важното е да е горе-долу в тези проценти. Друго изключително важно за зоната е, че не е необходимо толкова строго да измервате всичко, за да сте точно в това съотношение. Особено в началото е достатъчно да се движите около тези пропорции 40-30-30. Как да се изчислявате, ако трябва да се храните навън? Защото сме живи хора, слава Богу, от време на време излизаме, социализираме се и се налага да вечеряме навън, не вкъщи. Много просто, аз лично също практикувам правилото за дланта, което гласи, че количеството протеин на това хранене, което трябва да си хапнете, е равно на дланта ви. Една шепа зеленчуци, един ваш юмрук с въглехидрат, картофи, ориз, леща, киноа, каквото решите. Това са около 100-120 грама на хранене въглехидрат. Мазнината във вашето хранене трябва да бъде горе-долу един фаланг на вашия палец или на някой друг пръст. Например, мазнина това би могло да бъде една лъжичка зехтин или около 20 грама сирене кашкавал за съответното хранене. Това е един блок, което означава, че може спокойно да си хапнете една пилешка пържола, гарнирана с малко картофи, варени или печени, или ориз,
и към това да добавите една голяма салата. Казвам голяма, защото особено ако няма много зехтин в нея или кашкавал, сирене, маслини, както сме свикнали ние тук на Балканите да си правим такива богати, засищащи салати. Ако е предимно зеленчуци с малък лек дресинг, наистина количествата, които трябва да приемете за един блок са големи. Както казах, 330 грама е домата, около 200 грама, чаша и половина всъщност е зелето, краставицата е 330 грама, че и повече, даже малко не да не говоря, но може да видите точните мерки в таблиците, в интернет включително. И така наистина може да си направите един блок салата от много неща. Например, вместо 330 грама ще си направите наполовина домат и ще добавите краставица. Или 1/3 от блок ще идва от домат, 1/3 от краставица, 1/3 от червена чушка. Аз обожавам червени чушки, толкова много ползи имат, богати са на витамин С, в сезона сме. Така че един блок от червени чушки и въглехидрат е 270 грама. Това са страшно много чушки. И плюс това, фибрите, които зеленчуците ви носят, помагат на храносмилателната ви система и ви държат сити за по-дълго. Глюкозната революция и не само доказа и ни показа нагледно как фибрите, особено преди въглехидратните хранения, т.е. ако първо си хапнете салатата и след това картофите, ориза или другия въглехидрат, хляб, дори който сте си избрали, глюкозният пик в кръвта ви ще е по-малък, защото фибрите възпрепятстват бързото усвояване на въглехидратите. Така че редица ползи от това. Но това е простичкото правило на дланта, което също ще използвам, когато се храня навън. И последно важно нещо от предварителната ми подготовка, да знам как да се храня, е изчисляването по етикет. Ако, например, ми се хапва нещо, което не съм си приготвила или съм навън, няма възможност, купувам си една вафла или купувам си нещо пакетирано, как да си изчисля. Взимате най-високата стойност на съответния продукт. Да кажем, ако е вафличка, поглеждате и виждате, че най-високата стойност са въглехидратите. Естествено, обикновено това е факта за повечето такива сладки пакетирани неща. Въглехидрат, мазнина и на последно място протеин. Най-високата стойност определя това, тази храна за каква ще бъде считана, за въглехидрат, мазнина или протеин. В този случай да кажем, че вафличката е с най-голямо количество въглехидрат. Разделяте въглехидрата, разделяте 900 е по-скоро за въглехидрата, 900 на грама въглехидрат на 100 грама в този продукт. Сложно звучи, но не е нищо сложно. Да кажем, че вафличката има момент да си взема един калкулатор. Но да кажем, че продукт, който сте избрали, храната, вафличката ми, има 50 грама въглехидрат на 100 грама. Разделям 700 на 50. Поправка. Тук не са 700, не знам защо продължавам да го повтарям. 900. Разделяме 900 за въглехидратите, 700 за протеините. За мен за един блок въглехидрат. Обикновено има едни мои любими вафлички, които консумирам напоследък. Те са по 30 грама. Значи, закръглено казано, тази цялата вафличка за мен ще е равна на 2 блока въглехидрат. Към нея трябва да си добавя, за да го направя балансирано, 2 блока протеин и 2 блока мазнина. И отново избирам някакъв продукт, може да е скир. Към тази вафличка, например, ще добавя 100 грама студено мляко или 100 грама скир, което ще са ми равни на 2 блока протеин. И оставам мазнината, мога да си сложа таханче, мога да си хапна една порция ядки кашу или каквото друго си реша. И така ще имам отново балансирано хранене по зоната, обаче с продукти от опаковка. Така може да изчислите за въглехидрата 900 делено на най-високата стойност на въглехидрата за 100 грама. Ако най-високата стойност съответния продукт са мазнините, 150 делите на мазнините за 100 грама и получавате колко грама от съответния продукт са равни на един блок мазнина. Респективно остана за протеините, взимате грамовете протеини за 100 грама на съответния продукт, 700 разделяте на грамовете на протеините в 100 грама за съответния продукт и получавате колко грама от тази храна за вас са равни на един блок протеин. Не е толкова сложно, има начин да се изчисли. След като съм наясна какво е зоната, в най-общи линии
колко блока протеин са моите потребности на ден, как ще го структурирам като брой хранения, идва ред на голямата част по планирането на тези хранения. Всъщност, според мен, планирането е ключово, независимо с каква дейност се захванете, дали е диета, дали е развиване на бизнес, дали е дори някакъв работен проект, планирането е изключително важно. За да не ни изненадат нещата от живота и да се придържаме към своите цели, е важно добре да ги планираме. Та на своя ред аз ще планирам храненията си. Някои от тях ще приготвям предварително. Например, от вечерта ще си приготвим закуската, особено ако е този вариант с обесените ядки и 3 блока протеин, който ви обясних с студеното мляко и готовия протеин на прах. Изключително лесно ми е, приготвям си го от вечерта и това ми е закуската готова. Правилното планиране ще изисква и пазаруване по списък, което също влиза към категорията планиране. Решавам горе-долу какво ще хапвам през седмицата, протеините ми откъде ще идват, от пилешко месо, плъшка кайма, напоследък доста често си хапвам също. Пазарувам съответните видове протеини, въглехидрати, мазнини за седмицата, планирам си храненията, правя заготовката, доколкото е възможно. И не на последно място, елиминирам всичко, което може да ми попречи и да се придържам към храненето, което съм избрала за следващите седмици. Най-важното е да определите защо го правите всъщност. Аз лично искам да го направя за експеримент. Зоновото хранене, този тип балансирано хранене, помага изключително много за редуциране на телесните мазнини без загуба на мускулна маса. Но не само. Основното и най-силното качество на този тип хранене е довеждането до хормонален баланс на организма. Едно специфично функциониране на организма, особено за състояния, при които има различни видове автоимунно заболяване. Може да има различни хормонални дисбаланси, високо кръвно. Този тип хранене помогна изключително много на моята майка и буквално тя за няколко месеца успя да смъкне около 20 килограма, хранейки се по този начин. А и не само, подпомогна цялостното функциониране на организма й. По-добра насока, естествено. Именно за това го правя и аз. Искам да се чувствам по-добре, да се чувствам изпълнена с енергия, защото това е обратната връзка на много хора. Казват, че щом така се хранят, преливат от енергия през целия ден, а си хапват големи количества. И естествено, ако успявам и доколкото успявам, ще споделям с вас напредъка си за следващите 4 седмици. Ако вие самите искате да се включите, допълнителна информация ще оставя отдолу и източниците, които използвам за вдъхновение, за хранения по зоната, таблицата и самото изчисление на блоковете протеин. Така че, ако ви е интересно, може да се включите и вие да направите за себе си подобно предизвикателство. Защото не е нужно всяко едно хранене да ви е така структурирано. Нужни са ви няколко хранения на ден дори, за да промените усещането си. Ако целта ви е да отслабнете, да стопите мазнините. Не е нужно постоянно да сте в зоната, но всяко едно хранене ви вкарва в зоната, както се изразява и автора Бари Сиърс в своите книги. Така че, аз съм готова за това предизвикателство и днес ще седна да планирам правилно своя списък за пазар и храненията си за следващите няколко дни. Ако ви е интересно, проследете това мое пътешествие и този интересен експеримент и направете нещо за себе си, което ви вдъхновява или което отлагате от дълго време. Благодаря ви!